Господа, на една другарска среща съм и показвам кой присъства. Обръщаме и показваме масата. На здраве! На здраве, живи и здрави! До скоро! Организатора. На здраве, живи и здраве всички! Предаваме щафетата! Живи и здраве и да съдействате винаги, да помагате на организаторите и те да се чувстват, да видят, че сме се събрали живи и здрави, подкрепени. Ай! На здраве! На здраве! На здраве! На здраве! На здраве! На На здраве! здраве! На здраве! Чефане, на здраве! Да. Здраве, живи и здрави! На здраве! Още един Стефан, на здраве! Те се минава в евро. На здраве! На здраве! На здраве на теб! Чакай, документирай сега тук. Документирай, предавам щафетата на новия организатор. За пожелание да се увеличим най-малко 140 човека. Всички присвиките да са на линия. И вече е документирано, не си му нямаш право на това. Окей, всичко е документирано. Да, нека ли. Да, снимай си там. Кога да идвам? Кога? Плащаш някой много пари. Нали ти казах какво ще правя? Ставката там си носи бил, нали? Нали, истинско. Чакай да дойда. Снимай, сега ще. Дай. Удри, бай, Пилипе. Дръж се. Какво ме научи на някой там? Нямаш проблем. Паркета. Добре, пак ти вече си зад камера, значи... Да, кажи кога запалихме до стаята с паркетина. Не се сещам. Как да не се сеща? Обаче Ето, той... Владо, може да каже, кога запалихме долу? Имало ли палеш, имало ли? Запаляме Тихомир Ванков Ташев. Ето губи отдавна вече. Запали курсовата стая, класната стая, запали печката, запали се шето и той хвърля, запали паркета, запали ламперията, тръгна един черен кутър горе. Вместо да гаси, така, стане всичко, така пресно си шето. Ти воли да то очевидно да угаси. Помниш ли? Ето, това вече е друга история. Не, това вече е друга история. Alright. Документираме от време на време. Да, ти вече това няма да го кажеш, защото... Да. Не, серия мама без чалми. Всичко на Фебере пращам. Да не пратят от ние умните бомби, а нагуба и хора умни бомби ще плащат. Значи, най-лошото в момента е, че нямам бира. Чао. Тогда ще си
Имаш ли? Да. Уху! Браво! Всичко замина при Федери. Не вземам скъпо. Чакай да снимаме, къде ще взимаш? Не, вас да снимам. Край, вече си фаната. Така ли? Ема аз като вземам вече какво байчи мене. А може да Дайте го... да ви снимам наистина всичко и общо. Какво трябва да направя така? А, нищото върви видео. Добре. Ма е много малко. Не знам, темция. Наблюдай там. Ще ми трябват големи диоптри. Аз ще ви дам, ето ви. Не всички моднаха е бас. Да, бе? Клип правиме. Кажете нещо. Никой не разбра, по така с... Клип ли правите? Събрали случайно. След 31 години. Браво. Здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Да се получи обаче. Сигурно с Бога. Вече момиче. Кой човек да снима? Да. Я ти кажа, да покажа немците 4 цигари. Много хубав човек. Направо къртят. Вау. Number one. Не, да нашракаш. Да съберем всичко много. Дами и господа, ето виждате, хората се събират за обща снимка. Да, отивам и аз. Аз ще мина да ги снимам сега хората. Всички. Ето го бирника. Дами и господа, ето бирника. Ти кажи ние според тебе как се справят с човека според тебе? Добре. Бачка да ври. Пак си взема жена. Я бе вземал друг път мала жена. Че нали дойде беше млад. Като беше млада, да. Май той беше млада. Не, ако ще говорят някакви по-специални неща, не искам да прекъсвам. В Русия съм. Да. Ето виж. Да не се има на някое място, не. Опа. Надявам се, не? По-малко да снимай. По-малко ли? Добре. Той ще изреже после. Камон. И аз съм тук, и аз човека зад камера, и аз да се снимам на здраве. Какво да ви кажем друго? Тук някой не си е взял яйцето, сега ще го вземам. Добре. Чао. Ама не съм я видял от своята. Айде се, виждал си я. Кога, бе? Миналата майка. О, май. Моята майка е Нали да, Има документирано всичко. Ама Павлина вика, с шерпчета ме видя. Даже по-малко. Голямо наслужение. Тия би с нея не съм я видял. Добре. Ей! Здравей! Добре, правим интервю. Имате ли нещо да кажете след толкова много години живота, как се е развил, какво се е случило? Струва ли се изобщо човек да ходи от първи до 8 клас или... Струвало се, да. Да. Вие какво Как да ще не си кажете? е струвало? Това са най-хубавите години. Такива спомени. Човек. Няма как. Ако се ги спомни, Аз вече не ги помня. Аз вече ги... това е Да, наистина си. най-хубавото нещо в живота. кажи Владимирчо. Окей. Много съм те обидена, Alright. Чао.
Има ми бутулка ми дали носа. Давай на немски, давай. Мане, дай да не откриеш не русите, а България е там. Е си супер, сайк. Бармана, седи пък ще се снимаш, не. Майко, Дядя как скачат вот, дядя вот. А? Баба, пошли бранке, брат. Еми. Опа, дръсна, Коля, дръсна. добре, правим стоп. То ми е добър денят. Aliás, a roça da Gerra desta parte de equipa. Zazwo się orwelce, bo gola Genesma. Dyscyplinuje Erbati. Дори най-невероятната нощ завършва. Така завърши и нашата. Чао, чао.